Значи, кое е най-важното за един служител на голяма международна фирма? Винаги да знае какво става в JobsBG. Защо е толкова важно да се вижда там? Защото има и едни тенденции от обявите в JobsBG. Сега ще ги разгледам малко. Разделил съм ги на три типа. Първи тип обяви. Comedy Club ета Иван Кирков търси да назначи оксиженист. 5-дневна работна седмица, 1000 лева заплата, трудов договор, за повече контакти, обадете се на един кой си номер. Кратко, ясно и точно, два реда, няма картинки, не е готино, някакво малко е тъс и търси оксиженист, това е заварчик, който не знае. Елате, вижте, заварете две неща, ако ставате, ще ви вземе. Втори тип обява. Comedy Club AD, световен лидер в областта на HR услуги. За свой клиент, лидер в своята област, значи от 3 години гледам обяви, няма една фирма в България, която да не е лидер в своята област. Значи има сектори с по 20-30 лидери, там няма второ място. Ние сме най-големи. Идеята на това нещо е, че нали, фирма лидер в световен мащаб за HR, за свой клиент лидер, търси да назначи Senior Operation Manager in Department of Engineering. Една помпозност, това са 17 реда обява, това трябва да е приветлива личност, да мога да работи в екип. Въобще е готин човек и на 19-тия ред някъде, хубаво някога да е заварвал нещо.